Добър ден! И днес времето остава необичайно топло. От запад на изток има времени за облачавания, но валежи не се очакват. Ще продължи да духа умерен, а в Дунавската равнина силен югозападен вятър. Така дневните стойности днес ще достигат от 14-15 градуса във високите западни полета до цели 19-20 градуса в равнините. В плейните има и облаци и слънце, но и тук вероятността за превалявания е много малка. Вятърът обаче отново ще бъде с доста силни пориви, особено в по-високите и открити части. Температурите ще останат високи, като само по най-високите върхове те ще бъдат около и под нулата. Заради топлото време обаче опасността от лавини е много висока. В четвъртък и петък времето в страната отново ще бъде предимно слънчево. Вятърът постепенно ще се ориентира от юг и температурите ще останат високи. В събота облаците ще започнат да се увеличават. В неделя вече ще е облачно и след обед в Южна България ще завали дъжд. От запад ще започне бавно захлаждане. През първите дни на новата седмица валежите и застудяването ще продължат, а в планините дъждът постепенно ще премине в сняг. И докато у нас и на Балканите тази зима преминава с валежи и температури около нормата, в Испания през последните 3 месеца дъждовете са в оскъдни количества. Има райони, в които от началото на зимата са паднали едва 4-5 литра на квадратен метър, което доведе и до безпрецедентно засушаване на страната. В някои области, като Каталуния, язовирите са почти празни и обявено бедствено положение. Забранено е миенето на коли, както и поливането на земеделските площи в областта. Тук такава обстановка не се очаква. Останете с нас. Хубав ден на всички!